Кубота предлага серия навесни дискови брани CD1000 и CD2000 с работна ширина, варираща от 2 до 6 метра. Всяка брана се състои от два реда независимо окачени тежки дискове с размери от 520 мм и 600 мм, които оказват натиск от по 100 кг на диск за отлична обработка на почвата и заравяне на растителните остатъци. Работната дълбочина може да бъде регулирана механично или хидравлично, в зависимост от нуждите на оператора. Серията CD1000 е насочена към по-плитка обработка на почвата до 10 см дълбочина, като съдейства за намаляване уплътняването на почвата. Има индивидуален държач на всеки диск с термична обработка, като по този начин се избягват страничните движения по време на работа, което е гаранция за по-добра обработка на почвата. Лагерните тела са капсуловани, осигурявайки дълъг живот, дори при високи скорости и странични натоварвания. Регулирането на дълбочината на работа става чрез дистанционни втулки, пластини на цилиндрите. За предотвратяване на натрупването на почва и растителни остатъци, браните са оборудвани с странични дефлектори, а подравняващите пружини за дисковете спомагат за по-добро смесване на растителните остатъци. Браните CD1000 и CD2000 предлагат разнообразие от валяци, които могат да бъдат избирани в зависимост от условията на почвата и изискванията на земеделците. Богатата гама от навесни и полунавесни плугове Кубота включва модели от 3 до 6 корпуса с болтова или нон-стоп защита. С разстояние между телата от 100 см, плуговете на Кубота работят безпрепятствено, дори и при голям обем растителни остатъци без задръстване. За адаптиране към различни видове почви, моделите могат да бъдат оборудвани с различни типове отметателни дъски. Важно е да се отбележи, че плуговете на Кубота се отличават с изключителна здравина, тъй като целият плуг претърпява специална термична обработка на стоманата, което гарантира издръжливост и надежност не само на отделни компоненти, а на целия плуг. Предсеитбените култиватори от сериите TH3000F и TH4000F на Кубота предоставят идеална подготовка на почвата за сеене. Те се отличават с отлично разпределение на теглото, точен контрол на работната дълбочина и способността да следват контурите на терена. Това гарантира висококачествено семенно легло на различни видове почви. След използване на култиваторите на Кубота, в долната част на почвата се създава фин слой, който повишава компактността и подобрява кълняемостта на семената, също така предотвратява загубата на влага. Горният слой на почвата се оставя с по-големи буци, за да се предотврати сгъстяването на почвата и да се запази възможността за добър дренаж и растителен растеж. Кубота представя своите серии стърнищни култиватори CU1000 и CU3000, които предоставят отлични решения за култивиране и подготовка на почвата за сеене. Моделът CU1000 представлява идеалната машина за култивация и подготовка на семенното легло на дълбочина от 3 до 20 см. Тези култиватори се предлагат с твърда рама и работна ширина от 3 метра и 3,50 метра, предназначени за трактори с мощност до 175 конски сили. Те се отличават с компактен дизайн и разполагат с работни органи, разположени на 4 реда, което гарантира ефективна култивация. Култиваторите от серията CU3000 осигуряват по-голяма гъвкавост с 3 реда работни органи, по-добро разпределяне на растителните остатъци по цялата работна ширина и дълбочина, по-добро инкорпориране, липса на слама, която да пречи на контакта на семената с почвата в процеса на вегетация. Извършването на по-дълбока култивация е възможна без създаване на плужна пета. За есенната сеитба Кубота предлага пневматични сеялки с работна ширина от 3 до 4,5 метра. Моделът SD1000 е подходящ за малки и средни стопанства, комбинирайки компактен, олекотен дизайн с доказаното качество на Кубота.
Колелата на сеялките са снабдени с стандартни или широки гуми, които, движейки се в коловоз, осигуряват постоянен контакт с почвата. Колеята може да се регулира от 1,65 метра до 2,10 метра. Бункерът е с ниска височина на пълнене и се предлага с обем от 750 литра, който може да бъде увеличен до 1000 литра. Кубота представя модел SC, който е комбинирана прикачна сеялка, предназначена за сеитба на слети култури. Този модел се предлага в няколко версии, включително с твърда рама от 3 метра, 4 метра и сгъваема рама от 4 метра и 6 метра. SC се използва за подготовка на почвата преди сеитба, подравняване, уплътняване и сеитба, всичко извършващо се с едно минаване. Тази сеялка може да работи със скорост между 10 и 18 км в час, без да се компрометира качеството на полагане на семената. В зависимост от избрания модел, бункерът може да има капацитет от 3000 до 4350 литра. Тази машина е съвместима с Изобус и операторът има пълен контрол върху всички данни и функции чрез Изобус терминала. Системата включва 2 реда конусни дискове, които осигуряват равномерна подготовка на семенното легло по цялата работна ширина. Дозиращият апарат с електрическо задвижване, съвместим с Изобус, разполага с сензорно управление, което позволява разпознаване на 5 вида ротори за различни видове семена. Калибровката е опростена, благодарение на интегрираната система за следене на потока на семената и интегрираната клапа за изпразване на дозиращия апарат. Тороразпръскващите машини на Кубота осигуряват надежност, прецизност и точност на работа. Ако искате бързо и ефективно торене, Кубота са точният избор за вас. Моделите са с работна ширина от 9 до 54 метра, включващи различни модели с различен капацитет на възможности. Моделите от серията DSC са с обем от 700, 900 и 1400 литра и широчина на разпръскване от 9 до 18 метра. Серията DSM и DSM-W е подходяща за средни по големина стопанства. Обемът на бункера на машините варира от 1100, 1550 и 2000 литра. Широчината на разпръскване е от 10 до 24 метра, като моделът DSM-W Geo е оборудван с електронна везна. Най-големият модел тороразпръсквачки е от серията DS-Hix. Широчината им на разпръскване е от 12 до 54 метра. Серията включва модели с обем 1500 и 1875 литра, които могат да бъдат надградени до 3450 и 3900 литра. Моделите DS-Hix-W и DS-Hix-W Geo са с електронна везна, като моделът DS-X-W Geo е подготвен за геоспред и геоконтрол. Кубота предлага също и специализирана серия торачки VS с работна ширина от 1 до 15 метра. Моделите са с обем от 220 до 1650 литра и с широко приложение. Те отлично припокриват с максимална точност при внасяне на торове, пясък и други. С уникалния механизъм тип махало, те са подходящи за различни видове дейности, като торене на спортни и голф игрища, за разпръскване на пясък и сол, за торене в лозя, овощни градини и други.